Привет! Днес ще работим на една секвоя. Установихме заболяване. Виждате ли тук в тази област как кората и пада? Тук как е окей. От тук до този сектор пада нагоре и наред. И започваме доста работа, обработка, третиране. Ще има и други манипулации. Да забавяме заболяването и да укрепиме организма. Как се обръща тая камера обаче? Не ми е ясно. За да се снимам мешалета. Инструментите са ножица. Този препарат започваме.